Здравейте, приятели и трейдери! На вашето внимание ще представя 3 безценни книги. Книгата на Клиф Вахтел Търгувай Форекс, книгата на Ал Брукс за технически анализ на ценовото движение за сериозния трейдър. Имайте предвид, че тези книги вече не се намират лесно, изобщо ги няма и не се и преиздават. Много трудно бихте ги намерили, освен ако някой не ви ги даде. И Вълновата теория на Елиот, където е повече от към психологическата част. Това са 3 безценни книги, откъдето произлизат повечето стратегии, индикатори, алгоритми и така нататък, които гледате из нета и разни хора пренаписват и препродават, което е пълна простотия. По-добре да се учите от създателите, а не от разни шарлатани. Печалбата от тази седмица е 7%, от миналата 8%, има ги сделките във Facebook профила ми. Тук сме вече при евро-долар на покупки, тъй като добре реджекна от предходно дъно на 4 часа, образува се дъно на 30 минути, някои влязоха и преди мен на покупки, аз дебнех в него момент да вляза на продажби при канадеца, но изпуснах там входа и се намърдах с другите участници от моята група на покупки при евро-долар, като прибрахме 2,5% до края на деня, удари си максималния таргет от 1.0900, даже го прехвърли с 20 на пипа. Тук сме вече на продажби при паунд иена. Много е важно да се спазват правилата на връх, да не се купува на дъно, да не се продава. Както виждате, продаваме от върха, а не купуваме на него. Едната сделка е малко по-агресивна, другата е след поглъщане на 1 час свеж. Таргета си го удари почти с новините, трябваше да затворя ръчно. Пребрахме и от тук добър процент. След това оставих и тази сделка да се развива. Донесе още 5%. Както виждате, всичко се го пише и в Discord. Няма как да кача абсолютно всички снимки да се видят. Ще стане видеото прекалено дълго. И тук лека по лека местим стопа към входа. Вадим го и на плюс. Вече на гарантирана печалба от 1%, тъй като рискувам 20 пипа на тази сделка за половин процент. И реално анализа ми излезе перфектно до края и тук на следващия ден си ударихме и таргета, което е 200 пипа над 5%, 1 към 10 на самата сделка. И така, гледате да държите, загубите малки, а печалбите големи, винаги съотношения търсите на сделките 1 към 2. Това е малко повече и от към абонамента, какво получавате. 2 месеца имате престой в групата, да следите за всичко в реално време, 5 подбрани книги, 3 от които ви ги показах и само те са на стойност от 300 лева, като цяло ако изобщо ги намерите, и 10 видеа от към стратегия индикатори, кое, какво ползвам, защо, пособията от платформата MetaTrader 5, всичко като цяло там си е безплатно, анализи и още много полезна информация, както и 2 лайфа седмично в сряда и в неделя от 19:00. Успех на всички! Надявам се видеото да ви е било полезно. Линкове за връзка има в биото. Пускам 2 места за април месец, като може да се включите още от сега.